Здравейте на всички! Аз съм Александър Стоичков от Balkan Fair Online и днес сме в пореден ден от нашия панаир Balkan Fair Beauty Design, нашето песто издание на панаира ни за строителство, обзавеждане, интериор, архитектура, въобще цялата екосистема, която сме събрали на едно място. Днес сме с много интересен гост, говорител, и те са представители на фирма Solomar. В момента ни е говорител, съответно ще бъде Пламен Александров, който е представител на фирма Solomar. Също така представител на фирма Solomar е и Александра Попчева. Те работят в екип за България и за други държави. И сега искам да приветствам Пламен. Здравей, Пламене. Ще говорим на ти, разбира се, защото се познаваме с теб. Да. Благодаря, Александър, отново за поканата. За нас е удоволствие да присъстваме на твое събитие и да достигнем до твоята аудитория, разбира се. Благодаря много за участието. Този път не си в комбинация с Александра. Тя има друга задача, но затова сте екип, за да може да се разпределяте времето по най-добрия начин. Точно така, да. Аз и Александра също сме едни от основателите на Solomar и сме най-вече отговорни за търговията и поддържането на отношения с клиенти и с партньори. Както ти каза, за България и за други държави. Европа, арабския полуостров и така. Да, ще ни разкажеш повече. Ако искаш да започнем с една кратка история, защото много хора не знаят историята на вашия бизнес проект, който е изключително интересен и иновативен. Така, една кратка история и вече след това ще минем по темата. Заповядай да разкажеш накратко. Да, благодаря. Ще започнем от там какво е това, което ние правим и това, което имаме. Това, което ние правим и това, което имаме е една нова технология, която разработихме преди горе-долу 4-5 години вече, която нова технология служи за елиминирането на вредни емисии от производствени предприятия. Това е нова технология, която позволява напълно елиминиране на всякакъв вид комбинации от замърсители от производствените предприятия с много висок процент на улавяне и с много ниски оперативни разходи и много ниско потребление на енергия. Сега, ние стартирахме преди, както казах, 4 години по една програма във Франция, Тулуза, с Airbus. Работихме тогава и идеята с тях беше да направим това, което виждате на екраните си, пригодимо за авиационния сектор и да бъде инсталирано в различни самолети, като както частни, така и пътнически самолети. Тези, които са комерциални. Да. За съжаление или не, тогава COVID настъпи, малко така спря абсолютно всякакъв вид иновативни проекти. Трябваше да се преберем в България, трябваше да сменим така много бързо фокуса си и започнахме да се срещаме и да разбираме нуждите на производствените предприятия в България. Наистина времето беше доста трудно за нас тогава, понеже, пак казвам, COVID, цялата индустрия. Няма смисъл да връщам лента назад, всички помним как беше. Абсолютно всички сме запознати, да. Абсолютно, за съжаление, но е така. Не беше лесно, но, както казах, срещахме с най-различни производствени предприятия в България, разбирахме къде седи проблема в настоящите решения, които имат за намаляване на емисии, а както може би всички знаем, производствените предприятия са задължени да имат такъв вид решения за намаляване на емисиите. Установихме, че макар и всички производствени предприятия да имат в България, те не са доволни от тях, най-просто казано. Дали защото имат нисък процент на улавяемост, дали защото са твърде скъпи като капиталова инвестиция и после като поддръжка на това съоръжение, дали защото са твърде големи и не могат да се кастомизират, да се направят по поръчка. Това са всички проблеми, които срещнахме на практика и имплементирахме като решение в нашето устройство. Така че на практика устройствата ни в момента са напълно пригодими за всякакъв вид производствени предприятия. Тоест, ако вземем да кажем един дървопреработващ цех, има различни точки в този цех, които различни точки отделят различен вид замърсители. Ние идваме, правим един технически оглед, изработваме решение за конкретния казус
на английски е retrofit, т.е. се присъединяваме, да кажем, към съществуващата вентилационна система или пък конкретно точно към някои от процесите, които замърсява и пречистваме въздуха, като го правим с почти нулев консуматив. Т.е. вътре в системата няма абсолютно никакви механични или химични консумативи, които трябва да се подменят. Принципа на работа е заимстван точно от преди 4 години, когато работихме с Airbus. Някои от принципите са заимствани от там, като други са наша собствена разработка, например нискоенергиен плазмен вортекс. Така да го кажа на нетехнически език. И на практика успяхме, макар и трудни времена, успяхме в България. 11 производствени предприятия в момента са ни клиент в България, като са едни от най-големите фирми на пазара. Kronosplan, IQ Group, Hilve Pharma, MM Mechanics и други големи имена в България. Това е много така сбито в нашата история. В момента виждаме част от вашите продукти, които, нали, са филтър за пречистване в индустрията на въздуха и улавяне на, така да кажем, на финни прахови частици, доколкото съм запознат. Не само бих добавил тук, не само финни частици, по-скоро и летливи органични съединения и газове, нали, най-различни газове, но и частици, да, точно така. Една от силите ни е, че можем да уловим всички тези замърсители в комбинация. Сега, обикновено сегашните решения често се налага да имаш едно решение за така горе-долу един-два конкретни замърсителя. Докато ние сме по-гъвкави и предлагаме така цялостен спектър от замърсители, които ловим с едно устройство. Разбирам. Понеже когато става дума за филтри, за пречистване, дали ще се сеща, дали при колите, дали при някакво производство, веднага се сещаме, че има много скъпа поддръжка, трябва често се сменят самите филтри и т.н. или пък много енергия изразходват. Какво е иновативното при вас в този сегмент? Така, абсолютно си прав. Особено когато говорим за индустриални съоръжения, там наистина и консумативите, и поддръжката, и енергията, която употребяват машините, индустриалците не само в България, по целия свят знаят наистина за какви суми говорим. Иновативното при нас е, че ние сме елиминирали всички тези консумативи. Ние нямаме никакви решетъчни филтри, механични филтри, които трябва да се подменят. Обикновено, когато има такива филтри механични, те през времето се задръстват, ефективността им спада, съпротивлението се дига и така нататък. Ние сме премахнали този момент от нашите технологии, за да може пазара по-лесно да приеме този нов вид технология. Защото разбираме, че в момента тези технологии, които са на пазара, не се употребяват толкова често, точно поради тези недостатъци. Да. Това е огромно предимство. Така е, наистина така е. Освен това, иновативното... Аз точно това исках да вметна в началото. Просто тези срещи, които в началото правихме с индустриалците, те много ни помогнаха да разберем къде наистина е проблема. Тоест не просто да отидем и да продаваме на някой нещо, а да разберем проблема какъв е и да го решим. Без да трябва, естествено, нали, дружеството да трябва по някакъв начин да жертва своите, било то капиталови, бюджета, нали, който имат за годината или каквото и да е друго. Тоест просто да можем напълно да паснем, за да могат те да бъдат съобразно с новите регулации, които излизат. Допълнително това, което сме имплементирали вътре в технологията, е да позволим на даденото предприятие, когато улови тези емисии от дадена точка или от цялостната вентилация, да може да върне обратно в производство част от ценните за тях материали. Ако вземем, например, едно производствено предприятие, което извършва вече рециклира. Нали? Да. При този процес понякога при самото рециклиране се губи част от материала. Ние можем освен да уловим емисиите, да уловим и тези загуби на материала и да ги върнем обратно в производството,
като или пак могат да се ползват, или пък да се продадат като вторичен продукт. Това е директно влизате в кръговата икономика. Точно така, да. Кръгово производство. Което ще стане все по-задължително, за да не се губят, продукция да не се губи и да не се замърсява. Пък и дори да не го гледаме толкова даже и от регулаторна гледна точка, за самото предприятие е добре да няма тия загуби. Нали? Те така са задължени да имат решение за пречистване на емисиите, защо да нямат такова, което ще им изкарва и допълнително приходи. Това е много, много добро решение. Така, може малко да разкажеш, вие сте позиционирани в Абу Даби като компания. Да, пътят до там беше много интересен, защото стартирахме в България с 8 листа чертеж, който впоследствие кодирахме като патент. Не сме си представили, че ще стигнем до там, особено и с компаниите, които работим в момента, но видяхме просто потенциала на тази технология, която имаме за индустрията. Видяхме потенциала и също така като приложение в морската индустрия и в нефтопреработвателната индустрия. А нефтопреработвателната индустрия в арабските държави е доста силно засилена там като част от държавата изобщо. Така че нефтопреработвателната индустрия беше основния мотив ние да се преместим там. Участвахме по една програма, която е субсидирана от държавата и привлича чуждестранни технологии, които да се базират на Арабския полуостров и да развиват своята дейност там. Което и направихме. Последните 3 години вече сме там и бих казал, успешно развиваме пазара. В момента сме подсигурили пилотни инсталации с някои от най-големите компании, бих казал, в света. Не се хваля, просто много ми харесва. Това са факти. Много ми харесва да е така. Да, Aramco, ADNOC, това са едни огромни компании, които в момента ние работим с тях и предстои да правим пилот. Добре, това е много хубаво. Вие имате редици награди. Да, много награди, наистина така е. Понеже самия бизнес ни е такъв, че на нас ни трябват партньори. Ние самите не можем да отидем и да повлияем на цялата планета, като намалим емисиите на едно производство. Няма как да се случи. Трябва да работим с много компании, с много хора, постоянно да се показваме навсякъде, да ни виждат. И за това така участваме по много програми, печелим също някои от тях. И бих казал, че имаме много награди, както в Европа, така и в арабските държави. Да. Сега ще включим едно интересно видео, което е от съвсем скоро. Може да ни разкажеш, докато го гледаме за него. Да. Това, което виждат твоите зрители на екран, е нещо много интересно, което ни се случи скоро. CNN се свързаха с нас по имейл и ни казаха, че биха желали да направят филм, кратък филм за нас и да покажат на своята аудитория нашата технология, бизнеса ни, това, което планираме да направим напред в бъдещето. И даже беше малко забавно в началото, понеже аз, когато прочетох имейла, видях, че те искат да направят 7-минутен филм за нас. И аз си казах, добре, много малко, много е кратко това, защото точно пък 7 минути. Но се оказа, че в последствие говорихме с други хора, казаха, че 7 минути да ти отделят CNN и то да те излъчат на живо по телевизията е нещо вау. Със сигурност. И това, което виждат зрителите на екрана е 7 минути, но от не горе-долу около 2-3 седмици да бъде заснето. Срещнахме се с едно от най-големите производствени предприятия в Абу Даби. Emirates Global Aluminium се нарича. Това е най-големия завод за преработка на алуминий. Срещнахме се с тях, обсъдихме потенциално как ние можем да им съдействаме. Те потвърдиха на практика, даже точно в момента това, което виждате, точно тук се случва, потвърдиха желанието си да тестват такъв вид решения. И сега предстоят следващите вече стъпки.
как да имплементираме началния пилот и после да го скелнем, на английски се нарича, да го разраснем, нали, в производственото предприятие. Но наистина, това, че CNN се свързаха с нас и изявиха желание да направят филм за нас, беше нещо уникално. Наистина. Сигурност. И ни помогна много. Веднага след CNN, на следващия ден, след като го публикуваха, получихме 3 запитвания в уебсайта. Браво. Пак казвам, това е нашата много цел. похвално. Да сме на сцената, за да може хората да разбират за нас и съответно да привличаме както партньори, така и клиенти, а пък и държавни институции също. Пожелавам ви да се налагат за все повече. Действително става всичко с показване, с представяния на различни форуми, на различни места, пред различни хора. Но вие сте фанали един много добър път. Аз ви познавам от 3 години. Така следиме представянето ви, израстването ви, за което много се радвам, че се случва. То най-искрено, разбира се. Да, благодаря ти. Може ли така малко да разкажеш като препоръка по-точно за хората, които имат производствени бази, без значение от вида производство, или пък такива, които тепърва ще строят заводи за някакъв вид производство. Така да разкажеш какво е полезно от твоята професионална практика, защо да се вкара такъв тип филтър при тях, кога да се вкара, кога да се предвиди. Ето тези неща като препоръка за хора, които в момента имат производства и тепърва ще строят заводи. Да, разбирам те. Много правилно ги разделяш на 2 дивизии, т.е. тези, които тепърва ще строят и тези, които вече имат. За тези, които тепърва ще строят, от моя професионална гледна точка, бих казал, че ако не е нашето решение, т.е. ако се доверят на някои от другите решения, то това е най-правилният момент да се доверят на тях. Т.е. в началото на изграждане на самото производствено предприятие. Защото сегашните решения нямат тази флексибилност. Т.е. те казват, имаме тези решения и го слагаме тук. Ако нямате място, нямате място. Това е. Тоест, за тези, които в момента си изграждат производствената база, сега е най-подходящия момент да се доверят на каквото и да е решение. За тези, които вече имат, пак казвам, задължително е всяко производствено предприятие да има. Това даже не трябва да се коментира. Една нова регулация сега наскоро излезе от Европейския съюз, която казва, че от 2026 година, извинявам се, от 2026 година вече няма да може да се прави така нареченото Carbon Offset Emissions. Тоест, какво е Carbon Offset Emissions? Това са производствените предприятия, плащат определена сума на такива международни институции, които взимат тези пари и ги влагат в полза на държавата. Не на държавата, на природата, извинявам се. Да. Като по този начин, по някакъв малко или много, минимизират отпечатъка от своите емисии, така да го наречем. Само че Европейския съюз казва от 2026, това вече няма да се случва. Вече трябва да се вземат реални мерки и да се избере най-доброто на пазара, за да се премахнат всякакъв вид емисии. Сега 2026 може да звучи като сравнително дълъг период, но за едно индустриално предприятие това е много кратък период от време. Много е кратък, аз това ще да кажа. Това е изключително време. Трябва подготовка, по-бавничко се движат нещата там, това е напълно в реда на нещата, така че няма много време. Няма много време. Естествено, тези, които имат висок клас решение за премахване на емисиите, те ще имат и по-висока оценка, следователно няма да се налага да плащат каквито и да кажем глоби, или пък даже могат да имат и някакви ползи от това нещо. Когато се повиши оценката, да кажем и се кандидатства по най-различни европейски програми, те ще изпъкват малко по-нагоре в листата. Така че това е моята препоръка. Трябва да има такива решения, задължително е. В момента в град Русе се случва голям протест, има
срещу някакво от производствените предприятия там. Трябва да има такъв вид решения. Ние предлагаме решение, което е ефективно и което което е съобразено с, как да кажа, с техните конкретни изисквания, направено е конкретно за тях и директно бих казал, че е по-евтино. Директно бих го казал. Някакси, нали, знаеш, при мен на английски, понеже постоянно говорим, ми е малко по-лесно. Да, комуникирате непрекъснато на английски. Да, извинявам се за което, но буквално го казвам, е по-евтино. Пъти. Да. В отношение на капиталовата инвестиция, горе-долу е между 5-6 пъти по-евтино от сега съществуващите, а в оперативния ресурс, нали, който е за поддръжка, сме 6 до 10 пъти по-евтини. Единственият консуматив, който имаме, е вода, която вода се използва на затворен принцип, т.е. до пълното и насищане с замърсител, след това се подменя. А пък електроенергията е втория консуматив, само че тя е пренебрежително ниска. Значи мога да дам пример за 60 000 кубически метра въздухопоток. Енергопотреблението е 9 кВт на час, което е абсолютно нищо. Много ниско, да. Много ниско. Да, просто принципите, вътре имплементирани, го позволяват. Да. Един въпрос ми така излиза на дневен ред в момента относно въпросната зелена сделка и т.н. Той има много ситуации около нея. Дали е положителни и отрицателни, всякакви има. Но относно въглищните централи в България, за които в момента много се говори, ние още нямаме алтернатива адекватна на тях, но възможно ли е чрез вашата технология или подобна технология да може тези въглищни централи, които са в България конкретно, естествено и в други държави има такива, да бъдат по някакъв начин пречистени чрез вашата технология? Не знам дали правилно си задавах въпрос. Много правилно се изразяваш, да, точно така е. И могат да бъдат. Могат да бъдат. Ние сме провеждали и няколко теста, такива, които са в по-малък мащаб, точно в тази насока. И процентите аз ги имам, нали, ние обикновено, когато провеждаме вътрешни тестове, дори и вътрешни, викаме независима лаборатория да направи измерването. И резултатите са много добри. На 98% на въглероден двуокис, Black Carbon се нарича, това е един прах, който се отделя точно от въглищата и от най-различни горива. И при него имаме много висок 98% плавяемост. И всякакви други такива съпътстващи газове, които са NOx, SOx и така нататък. Тях също ги улавяме между 94 до 98%. Така че може. Това, което, нали, виждаме на снимките, много добре сте ги сложил тези две системи. Аз не ги наричам филтри, понеже вътре филтри няма. Но пречистваща система за въздух, много добре сте ги сложил, понеже показва, че едната може да бъде така проектирана, другата може да бъде така проектирана. Така и за въглищата. Може да бъде проектирана конкретно за казуса там, който трябва да се реши. Дали правилно съм те разбрал, пак искам да повторя ситуацията. Означава, че вие можете да предоставите решение въпросните въглищни централи да бъдат да се намали до максимум, да се намали вредните емисии от тях. Това е основният проблем, който имаме при тях. Правилно ли те разбрах? Може да се имплементира такова решение и да се намалят, даже не само да се намалят, аз директно бих казал да се отстранят тези емисии. И не само това, можем да ги отстраним, докато позволяваме един вид на дали държавна институция, не знам точно, те, нали, не са частни, по-скоро от държавата, да позволим част от тези емисии, като Black Carbon и CO2, да се използват отново, кръгова икономика да има и да се продадат. Нали? Това е, което ние можем да направим. Добре, защо не се въведе такова решение на въглищните централи на тези, или пък на тези другите, които замърсяват, а трябва да бъдат отстранявани и да се мислят някакви тотални алтернативи,
които още дори не са разработени добре. Точно така. Нашето решение е ние го виждаме това и в световен мащаб, не е само в България. Световен мащаб. Ние сме енергии, хайдроджен. Даже това се смеехме с една представителка на Европейската комисия. Тя каза, има толкова цветове вече хайдроджен, най-различен. Пинк, зелен, син, всякакъв хайдроджен. Но няма лошо. Супер. Въпросът е, че това отнема време. И то не е малко време, не е малко инвестиции, не е малко ресурс. Ако наистина искаме сега да се пречистят емисиите и да се даде малко по-спокоен хоризонт за развитие на тези горива, трябва решение като нашето, което сега веднага да пречисти емисиите. Да. Нали така? Аз съм напълно за, че трябва да се имплементира такова решение в момента, а не да се чудим как да ги заменим сега това, което имаме, което ще доведе и до повече разходи и повече време и така. Трябва да го наложим това нещо и при положение, че го имаме разработено, даже от българи, нали, чисто логически изглежда абсурдно да не въведем такъв тип решения, да търсиме унищожение и после някаква алтернатива, която все още не е разработена добре, защото все пак не може да се рециклират някои компоненти, свързани с зелена енергия, все още, което трябва да го имаме в предвид. Но това е така доста обширна тема, но мисля, че тя е изключително на дневен ред. Аз също така мисля, напълно съм съгласен с теб. Това е най-бързото и ефективно решение, което може да се имплементира сега. Да, то говорим за сега. 10-20 години, след 10-20 години дано има нещо разработено, което да е по-добро от сегашното, независимо в какво направление говорим. Да. Но до тогава трябва да се вземат мерки. Абсолютно. Ние след 10 години може съвсем по друг начин енергия да набавяме и тогава може да го въведеме по друг начин. Така е, да. Така е. Добре. Какви са вашите бъдещи цели? Нашите бъдещи цели са сега малко или много насочени в арабските държави. Не само в Европа също, но в арабските държави в момента искаме да навлезем повече в морския сектор, повече в нефтопреработвателния сектор, защото ако вземем, например, корабоплаването или пък пристанищата, там пазара е много консолидиран. На практика 10 фирми, 15 в световен мащаб държат целия пазар. Така че, влизайки при едната, след това ще ни е много лесно да достигнем и до другите. В момента, в който се докажем при едната, много по-лесно ще стигнем до другите. Така че това са ни бъдещите планове в момента. Разширяваме бизнеса, влизаме и в други сектори, други пазари и така. Търсим и партньори също много. Партньорите могат да бъдат, примерно, интеграционни партньори. Някой, който се занимава с интеграцията на такъв вид решения. Или пък решения за измерване на емисиите, на качеството на въздуха. Да. И така. Добре. Много ти благодаря за включването, за разговора, въобще за вашето участие и за това, че се развивате по един успешен начин, което мен лично много ме радва. Искаш ли нещо за накрая, така да кажеш, за завършек? Искам да благодаря на теб най-вече за усърдната работа, за това, което и както каза ти, познаваме се от 3-4 години вече. Да. И двете фирми някакси израснаха ръка за ръка. По едно и също време. Да. Искам да благодаря на теб най-вече. Благодаря и на зрителите, които присъстваха и са отделили време да ни слушат. Тепърва ще го гледат много хора, да знаеш. Да. Добре. Това е което имам да кажа. Благодаря много. До скоро виждане, чуване. Ние в момента сме в средата на панаира. Имаме още много говорители, между другото. Следващи днес имаме и в следващите дни. Ще ги гледам. Да. Пожелавам успех на вас. До скоро виждане. Ще се видим скоро. Много ти благодаря. Не само онлайн.
Ще видим. И специални поздрави в България и в Абу Даби. И ще изпратя, да. Много ти благодаря. Чао, чао.